В Комисията за енергийно и водно регулиране ще се проведе обществено обсъждане на цените на тока и парното за юли. От енергийния регулатор прогнозират поскъпване на тока средно с 1,34% и поевтиняване на топлата вода и парното средно с 8,44%. Окончателни решения ще бъдат взети в края на месеца. Очаква се най-сериозно да увеличението на цените на електроенергията за клиентите в Западна България с 2,74%. В Южна България средното увеличение е 1,46%. В Северо-Източна цената на тока ще бъде намалена с под 1%. Комисията за енергийно и водно регулиране предвижда най-сериозно поевтиняване на парното и топлата вода в Бургас, средно с 14,09%. За София очакваното намаление е около 7%, а за Пловдив близо 8%. Най-малко поевтинява парното във Варна под 4%.